Здравейте, колеги! Моята презентация днес е, както виждате, Steam и училище в действие и всъщност фокуса в тази презентация ще бъде връзките, които ние правим с различни организации и как осъществяваме ние тук нашите партньорства, базирайки се, разбира се, на модула, върху който стъпваме и стъпихме с обучението на доктор Милена Колева. И сега първото нещо, което ще ви кажа, макар че ние вече знаете кои сме, знаете кое е училището, тук сме. Гимназията е иновативно училище, нашата гимназия е иновативно училище, което работи по доста проекти, но дори не само когато говорим за проекти, ние осъществяваме доста партньорства, които учениците ни черпят много от тях. Първо, какво е Steam и училище? Когато влезем и потърсим дефиницията на това какво е STEM, когато се загледаме в различни дефиниции онлайн, общо взето получаваме една много мъглива картинка. Ние това, което се опитваме да направим е от едно понятие общо взето от миналото, което не е много ясно, да го превърнем в нещо в настоящето, което има реални граници, реални практически приложения и което всъщност работи ефективно. Ще започна от това, че всъщност това да съществува едно Steam и училище като нашето, много неща са необходими да се случат и да работят в унисон, така че всъщност да се случват нещата така, както ги искаме. Тук на този слайд можете да видите една стара дефиниция на STEM. Обръщам внимание, че според Life Science, STEAM включва изкуствата, ние при нас включваме и то доста активно предприемачеството. И за да има едно такова STEAM и училище, което всъщност да може да функционира като такова, са необходими, според нас, следните неща. Необходимо е много взаимодействие и то ползотворно взаимодействие между колегите на първо място. Необходимо е да имаме подход, който да е интегриран по отношение както на ученето, така и на преподаването. Да има много практически задачи, тъй като, както знаете, нашите учебни програми са с доста теоретични тежести в тях. Ние се стараем да превърнем това в практическа работа и всъщност нашите ученици да могат да се възползват от такава. Нещо, което може би трябваше да сложа в болд, са активните ни партньорства. За тях по-подробно ще разкажа съвсем след малко, тъй като това е основният ни фокус днес. Също така, нещо, което практикуваме доста, е менторство между ученици. Т.е. по-големите ученици се превръщат в ментори на по-малките ученици и така процеса на учене става доста по-ефективен. Разбира се, иновациите, но тъй като иновациите отново са едно малко мъгливо понятие, ние неща, които в момента се считат за иновативни, ги прилагаме от много време насам. Ние се стараем да сме в най-новите тенденции и наистина да се опитваме да правим истински иновации. Така, начините, по които го правим това, са изброени тук. Всъщност това е предходния слайд, просто под формата на диаграма и тук искам да се спра на Cooperation. Както виждате, съм го поставил под първа точка. Това става въпрос за Cooperation между учителите и също така Partnership, или иначе казано партньорствата ни. Партньорствата ни са много. Например, по проект STEAMI ние вече сме в трети такъв проект. Първия беше свързан с изготвянето на една изцяло нова учебна дисциплина в нашето училище. След това преминахме и в момента, всъщност благодарение на този проект, ние имаме удоволствието да провеждаме това обучение и да говорим за това как всъщност нашето училище функционира по отношение на STEAM и дисциплините. Освен това, освен партньорствата, които имаме изградени в рамките на този проект, които не са малко и са свързани с всички партньори, които видяхте още в началото на презентацията,
освен всички тези партньори, които имаме тук, ние си сътрудничим и много с организации в България. Тук ще мина малко през слайдовете по-бързо. Така, тези момичета, които виждате на този слайд, всъщност те участваха в това състезание Women and Girls in STEM Forum и след това успяха да създадат едно успешно партньорство с едно друго училище, но това е едно партньорство, което, тъй като учениците ни се учат от нас, виждат как ние формираме различни връзки с множество организации, те успяха да направят партньорство самички с една ученичка от друго училище, с която направиха проект, който в последствие също беше представен на доста състезания. Но едно от основните ни партньорства, което имаме в училище и което може би следвало да бъде главният фокус на тази презентация, е партньорството ни с Junior Achievement България, които са организация на национално ниво и не само национално, ами европейско. И благодарение на нашето взаимодействие с тях, при нас се зароди цялостната програма на учебна компания, която се покрива в часовете по предприемачество от колегите. Те много активно работят с колегите от Junior Achievement България и с Junior Achievement Европа. И всъщност част от резултатите, които виждате тук, те вече са много повече, мултиплицираха се експоненциално на базата на страхотните ученици, които имаме и партньорствата, които изграждат колегите по предприемачество. Тук можете да видите как едно партньорство, което е всъщност в рамките на училище с Junior Achievement България, последствие се превърна в партньорство с организациите, спонсориращи InnoAir Challenge хакатона, на който наши ученици преди година или две спечелиха призови места. Освен тези награди, тук можете да видите още награди на наши ученици, които са спечелени отново на базата на партньорството ни с Junior Achievement. Въпросното партньорство ни дава възможност да имаме достъп до всички образователни ресурси, които представя платформата на Junior Achievement. Колегите активно се възползват от тях, водят активна комуникация с представители на Junior Achievement и всъщност обучават учениците ни чрез практика. Дори, освен това, тъй като колегите са много активни, те успяват да им намерят и ментори от бизнеса. Менторите идват тук. Даже вчера имаше един ментор, който помагаше на един от настоящите ни отбори по програмата на Junior Achievement да запишат свое видео. И в това видео всъщност с това видео те ще участват на един международен форум Gen E. Тоест, едно партньорство, когато се зароди, когато е с такава организация, която наистина мисли за учениците, то в последствие се мултиплицира и се създават нови и нови такива на базата на добри двустранни взаимоотношения между нашата институция и в случая Junior Achievement. Сега, друго нещо, което мога да кажа но не съм сложил слайд тук с снимки. Имахме още едно партньорство и то активно си върви това партньорство с две организации в България. Едната от които е Българската академия на науките. В Българската академия на науките наши ученици миналата година, чрез много активно партньорство, успяха да създадат продукт, който прави така, че от отпадъци, от цигарени филтри, които са използвани, да се създава активен въглен. Всъщност там историята е доста интересна, тъй като учениците дойдоха с една идея при мен, като техен учител по химия и ми казаха: това възможно ли е, господине? И аз им казах: трудно постижимо е, обаче можем да се опитаме да се свържем, например, с Института по органична химия към Българската академия на науките и да видим там дали ще могат да ни помогнат, защото тук в нашата лаборатория няма как да го направим. Те доста експедитивно взеха нещата в свои ръце, въобще не ме изчакаха да се свързвам аз. Отидоха направо самички в Института по органична химия, намериха научна група, която беше склонна да работи с тях и всъщност продуктът им стана реалност. Не просто, че стана реалност, ами стигнаха до това да спечелят националното състезание на Junior Achievement България за най-добра учебна компания за 2024 година, след което ни представиха нашата гимназия и цяла България на
форум в Италия, в Сицилия. Друго такова партньорство, което проистече от това, са едни други госпожици, които тази година успяха да направят един продукт, който отвя всички състезания. Продуктът им е свързан с създаване на батерия вид копче отново от отпадъци. Те пък не отидоха в Института по органична химия, мисля, че в Института по неорганична химия. Там колеги се заеха с това да им помогнат, доста при сърце приеха каузата. Въпросните момичета на националното състезание станаха втори, но спечелиха толкова много други награди, включително преди няколко дни спечелиха награда от Американската камара на финансите, мисля, която е за Европа. Спечелиха приз, който е първи такъв за България и друг не е имало преди това. И така ни прославиха не само нас, ами и цялата държава. Въпросното партньорство с Junior Achievement е доста всеобхватно при нас и ние се стараем да комбинираме всякакви такива партньорства, които са възможни да се комбинират. Например, в нашия Steam предмет, в нашия Steam предмет, който включихме в учебната програма като иновативно училище, ние не просто обвързахме предмета с резултатите от проекта, който имахме, а направихме и така, че нашите ученици още в 9-ти клас подготвят прототип на продукт, който общо взето наистина функционира, който те след това в рамките на 10-ти и 11-ти клас започват да развиват вече като бизнес. Създават бизнес модел и около този продукт те оформят една учебна компания, която след това може да участва в различни състезания и практиката до сега показва, че всъщност компаниите, които са тръгнали още от 9-ти клас, са доста успешни. Освен всички тези изброени партньорства, за които казах, макар че се спрях най-вече върху Junior Achievement и върху Българската академия на науките, искам да кажа, че ние в рамките на всеки един, не в рамките на всеки един, а в лицето на всеки един колега виждаме човек, който би могъл да осъществи партньорство в сферата си, като сме доста активни всички. Например, благодарение на колегите по информационни технологии, ние успяваме да намерим сътрудници и партньори. Благодарение на нашите партньорства с Creation Station в Техпарка, нашите ученици, когато създават своите прототипи на продукти, успяват да си 3D принтират всички компоненти, които са им необходими. Там нашите ученици вече го чувстват като общо взето втори свой дом. Отиват само казват, че са от нашето училище и веднага им обръщат внимание. Също нещо, което е важно е, че освен в редовните часове, ние осъществяваме и различни взаимодействия с организации, които биха ни помогнали за нашата клубна дейност. Например, в клуба по дебати, там двете партньорства са с World Scholars Cup, които организират състезание ежегодно в 3 кръга, които могат да бъдат втория кръг може да бъде в рамките на целия свят. Първи кръг си имаме и тук в България. Втори кръг тази година ще ходим на състезание в Любляна, а трети кръг се казва Tournament of Champions и всъщност е в Съединените американски щати, ако от клуба учениците успеят да стигнат до там. Едното от партньорствата е свързано с подготовка по отношение на техните състезания. Те ни оказват подкрепа. Освен за това партньорство, партнираме си с Асоциация Дебати България. Техни гост-лектори са идвали при нас да изнасят лекции за това, защо е готино да си активен гражданин и да дебатираш и че в дебата се ражда истината. И освен това за следващата учебна година ние успяваме а наши ученици от 9-ти клас в момента са в активна комуникация с Асоциация Дебати България и през октомври месец ще организират състезание по дебати, на което ние ще бъдем домакини. Като тяхната идея е това да се превърне в традиция
и всъщност имат абсолютно целия ресурс на Асоциация Дебати България, за да може да се случи това. В общи линии, ако продължа така, мога да говоря още много. Партньорствата ни са много и се опитваме да ги множим, тъй като от различна необходимост, т.е. имаме различна необходимост всяка година, изниква нещо ново. Някой ученик му хрумва нещо ново, времената също така се менят и ние се опитваме да запазваме партньорствата си, като също така и даваме много. Имаме ученици, които в последствие стават част от организациите, с които сме си партнирали и така цикъла общо взето напълно се затваря. И благодаря ви за вниманието.